Здравейте, симпатяги! Аз съм вашия Том и имам да ви разкажа един много смешен вид. И така, един митничар се прибира вкъщи и сварва жена си гола в леглото. Естествено, веднага се усъмнил и започнал да търси навсякъде. Отваря раквата и казва: тук няма никой. Поглежда под леглото и там няма никой. Отваря гардероба и там няма никой. Най-накрая отваря шкафа и там вижда един мъж, който му подава 50 лева. Митничарът се оглежда, взима парите, затваря шкафа и казва: и тук няма никой. Хе-хе!